неща във Варненския делфинарий. Ако имате камери, фотоапарати, подготвяйте ги. Който няма широко да си отвори очите, следиме топките над водата. Ladies and gentlemen, prepare your cameras and look at the balls above the water. The distance between the water and the balls is about 5.5 meters. 5 метра и половина до топките от водата. Ще се получи скока! Браво! Това са фантастични долфини жао. Видяхте невероятен скоки на ваша година. А Боли, която скочи до средната топка, показа и задна салто по време на този скок. Усетиха делфините вашата подкрепа, за това е вече време и те да ви върнат комплимент от аплодисменти и да ви поздравят за долфините панкил. They are really good, ladies and gentlemen. They like you very, very much. Много ви харесват делфините, за това реагират по този начин. И сега може би най-интересният момент за вас, но най-разкован за треньора.